Финален апдейт на най-голямата лего поръчка за тази година. Да видим какво има. Започваме с тайл 1x2 в прозрачно тъмно синьо. Следващата част е 2x4 плейт в тъмно зелено. 1x1 плейт в dark blue. 2x2 плейт dark blue. Малко sand green части. 2x4 брик. 1x10 брик отново в sand green. Рамки на прозорци в sand green. И едни интересни части 1x2 брик с сулейч. А това се води Space Skeleton Arm. Малко детайлчета. Прозрачни слоупове в зелено и едни интересни прозрачни стойки. Може би трябваше повече си взема от тях. И за финал малко части в тан цвят. Пирамидки, някакви зъби се водят това. Тези части са за мини фигурки, но даже не знам как се казват, но са и за детайл също така. И за финал 1x2 брик с стъдове от едната страна.